Пристрастеността към телефона е по-силна от наркотика. Тоест, ако ти имаш едно 14-15 годишно дете и му даваш телефона, същото е все едно в чекмеджето да имаш кокаин и да му кажеш, абе дъщеря, взимай колкото искаш, няма проблем. Това е ефекта върху мозъка на един тинейджър. Аз мисля, че в дългосрочен план живота е честен. Ако останеш там, където описваш, там е трябвало да бъдеш. Ако се махнеш, трябва да се махнеш. Нещата, които са достъпни до теб, са достъпни до всички останали хора. Ти не си привилегирован с нещо. Всеки има мобилен телефон. Всеки може да разбере дали да гледа клипчета с Галена или да чете Сенека. Всеки! Кой е виновен, че един избира това, друг избира това? Здравейте, приятели, и добре дошли в поредния епизод на Да убиеш дракона подкаст. В днешния епизод гост ми е предприемачът господин Христо Попов, с когото си говорим за минимализма. Води ли притежанието на по-малко вещи до щастие? Преди да започнем един технически въпрос. Всеки, който ми остави коментар под това видео, участва за награди от над 400 лева, като победителите ще бъдат обявени в описанието на следващия клип. Колкото по-дълги и допринасящи за дискусията са коментарите, толкова по-голям шанс имате да спечелите. Като правейки това, също така и допринасяте за това канала да достигне до повече хора. С всичко това казано, да започваме. Здравейте, господин Попов, благодаря ви, че ми гостувате. В днешния епизод ще си говорим повече за минимализма. Какво е за вас минимализма? Това философия, която прилагате в живота си ли е? Какво е проявлението на тази философия във вашия живот? Може би има малко по-различно представа за минимализма от общо приетата. За мен минимализма не е колко неща имаш около себе си. Минимализма е колко неща имаш в главата си. Във всеки един момент. И минимализма не е изчистване на пространството, минимализма е изчистване на мисленето. И може би това е в основата на моето разбиране за минимализма. Как контролираш колко неща имаш в главата си? Как изчистваш всички тия плевели в главата си, които ги имаш? Те не са плевели. Според мен нещата, които не се случват, може да ги разделим на две. Едното е мисли, другото е мислене. Много хора си мислят, че медитацията трябва да спре мисли да идват в главата си. Това не е възможно. Медитацията може да се научи да спреш да мислиш по тези неща. И мисленето е нещо, което ние контролираме. И според мен този процес би трябвало човек да може да го анализира отгоре и много внимателно много да внимава. Това е мисъл, която е дошла, или това е мислене, което аз ръковода. Тоест мисълта и мисленето са два коренно различни неща в мозъка. Мисълта не я контролираш, тя идва и си отива. Дали обаче ще ти отдам мислене, зависи от мен. Тоест дали ще преследваш мисълта или просто ще оставиш да мине като... А те винаги минават. Може да идват по-често, може да идват по-рядко, но винаги минават. И затова Буда казва Even they shall pass. Винаги минават. И ние храним мислите с нашето мислене. Идва една мисъл и тя е мъничко цветенце. Което ако не им да полеем с мислене, тя ще отива. Ако обаче почнем да я полеяме, тя почва да избоява. И ти в главата ти дойдат 4-5 мисли, ти можеш да решиш коя от тези мисли ще полееш с водата на твоето мислене и коя от тези мисли ще избои. Маля, София колко е мръсна. Гати, гледай тук каква нова кооперация са направили страхотна. Маля, София колко е мръсна. Тази държава нищо не става. Те са гати циганите, общинарици, откраднали пари, мръсни корумпирани политици. Маля, каква жестока държава, каква жестока кооперация, кой ли е направил тези пичове, явно са използвали страхотни архитекти, завиждаме има тези хора, които живеят тук. И двете мисли се появяват в мозъка ти. Ти трябва да решиш коя ще нахраниш с мисленето. Как решаваш коя ще нахраниш с мисленето? Как взимаш контрол? Как взимаш юздите? Първата стъпка е може би най-трудната. Трябва да ги видиш. Да излезеш отвъд рутинното мислене. Да. Ти ако не ги видиш, ти нямаш контрол. Ти ако не ги видиш, те контролират. И оттам контролират енергията ти. Защото какво е енергията? Енергията следва вниманието. Вниманието се контролира от мислите. Ние ако с тебе сега кажем да се задълбаваме и тук и гледаме този прожектор и почнем да гледаме костюр, енергията ни отива там. Ако в следващия момент с тебе се насочим мислите, примерно да почнем да говорим за хомосексуалисти, енергията ще отиде там. Тоест,
енергията следва вниманието, вниманието се определя от мислите. Единственото нещо, което ти контролираш е мисленето. Тоест развитието на човешкото умение да може да контролира мисленето е в основата. В основата. Има ли отношение според вас и доколко е значимо това отношение на това, което поставяме пред очите си? Не. Телевизията, която гледаме, социалните мрежи, разговорите, които водим. Мисля, че няма отношение към спонтанността и да контролираме мисленето. Нещата около нас нямат стойност. Ние им предаваме стойност. Нещата около нас нямат стойност, ние им предаваме стойност. Това е най-големия контрол, който ние имаме. Въпросът е дали този контрол е осъзнат. Велизар е седнал и си казва, виж, виждам го това нещо, кои са възможности, така искам така ли да го анализирам или така да го анализирам. Или си реагирал импулсивно и ще тръгна в тази посока. Тоест мислите, че ако средата около тебе е силно негативна, ние все пак имаме възможност да избираме позитивни мисли, които ни дърпат напред. Не е ли средата по-силна от нас? Какво значи негативна среда? Означава да си, примерно, сред оплаквачи, сред хронични оплаквачи. Да гледаш новини непрекъснато, цъкаш социални мрежи, като генерално е негативна среда. Ти го решаваш. Но дали ти го решаваш напълно е въпрос? Според мен да. Ако си за обреденото оплакваче, гати да лаверата. Аз няма съм като тях. Аз виждам други неща. Гати колко съм доволен, че аз не съм като тях. Гати как предвиждам какво ще им случи на тях следващите 5 години и аз какви идеи имам за следващите 5 години. Колко е готово, че попаднах сред тези хора, за да мога да оценя нещата, които ми са в главата. Това е средата, това е някаква действителност. Кой казва, че ти трябва да станеш част от нея? Когато те заобикаля, е доста трудно да не си част от нея. Дай ми един пример. Лично за мене. Аз живея много минималистичен начин на живот. Не цъкам социални мрежи, не гледам телевизия, не цъкам дори YouTube, не гледам подкасти, нищо не гледам буквално. Седа с мислите си, разсъждавам върху хартия. Ако това нещо престана да го правя и почна, например, да чета новини или да се обграждам с хора, които са по някакъв начин оплаквачи, ми е доста по-трудно ми е да седа в коловоза на положителното мислене. А що да спреш да правиш това, което правиш? Това е просто теоретичен пример. Имал съм периоди, в които съм спирал да го правя. Имал съм периоди, в които съм цъкал. Що се върнал? Моля? Що се върнал обратно към този начин на живота? Защото то е с по-голяма полза за мен. Това е решението. И то е в твой контрол. И то е в твой контрол. И аз съм така, но ние с тебе не сме някакви по-умни от другите. Не сме някакви, които са... Някой ни е пъхнал някакъв специален, ни е дал някакво специално хапче. Просто взели сме решение, че искаме така да бъде. Ти София ли живееш? Да. Българин ли си? Да. Така. Колко човека мрънкат от София? Колко от българите мрънкат? Тарма ти не си станал. Що? Защо? Що бе? Всички около тебе мрънкат. Ти качва да се на такси скоро време да видиш колко е лошо правителството. Геополитическата обстановка винаги трябва да се анализира в такситата. Няма как. Що не си станал част? Това е част от експириенса. От това, което ми казваш, ти си доказателство, че има среда, обаче никой не казва, че ти трябва да станеш част от нея. Интересно е, защото аз смятам, че до някъде да мога да стигна на място, където съм има роля и късмета. Има хора, които, защото аз съм от провинцията, от Кюстендил съм. Да кажем, че съм виждал немалко хора, които толкова сериозно плуват в морето на негативността, че те все едно не знаят, че има нещо друго. Все едно те са в бутилката и не могат да видят нейния етикет. Вече тия хора как се измъкнат? Аз не съм уверен, че всички не искат да се измъкнат. Просто може би дори не знаят, че има някакъв друг начин на мислене. Не могат да го възприемат. И мисля, че не малко хора са така в България. Аз мисля, че в дългосрочен план живота е честен. Ако останеш там, където описваш, там е трябва да бъдеш. Ако се махнеш, трябва да се махнеш. Нещата, които са достъпни до теб, са достъпни до всички останали хора. Ти не си привилегирован с нещо. Всеки има мобилен телефон. Всеки може да избере дали да гледа клипчета с Галена или да чете Сенека. Всеки. Кой е виновен, че един избира това, друг избира това? Един човек може просто няма перспективата изобщо да си помисли, че трябва да чете Сенека. Той няма ролевите модели. И така трябва да бъде. Затова ние сме различни.
И така трябва да бъде. Кое според тебе определя разликата? Защото ти си започнал в тази посока, другите не го правят. Със сигурност съвкупност обстоятелства, но казвам, че и късмета може би е изиграл роля. В този случай. Кой знае? Добре, от гледна точка на минимализма, какво е вашето отношение към социалните мрежи като цяло? И към това така, зомбирано скролване непрекъснато. Какъв е ефекта? Какво е решението? Защото младите прекарат много време в социалните мрежи. Говориме за 4-6 часа на ден. Нещо такова последно, когато гледах. Ами, за съжаление, то вече не е въпрос на мнение. Има достатъчно проучвания, което показват изключително негативен ефект върху социалното, психологическото, емоционалното развитие на хората от социалната медия. Това няма и какво да го коментираме, защото едва ли мога да ти кажа нещо, което вече не знаеш или хората не знаят. Втората част на въпросите е по-интересна. Какво да направим? И аз не знам отговор на този въпрос. Това, което обаче четох наскоро, че пристрастеността към телефона е по-силна от наркотик. Тоест, ако ти имаш едно 14-15 годишно дете и му даваш телефона, същото е все едно в чекмеджето да имаш кокаин и да му кажеш, дъще, взимай колкото искаш, няма проблем. Това е ефекта върху мозъка на един тинейджър. В момента мозъка на един тинейджър поема около 40-50 пъти повече информация, отколкото мозъка може да обработи. Това изцяло прелигорира начина, по който мозъка функционира. Затова е толкова трудно, да не кажем невъзможно, да видиш тинейджър да седне спокойно да чете книга един час. Ти нали сещаш, този един час ще види 40 клипчета в TikTok. Нали сещаш интензивността на информацията на 40 клипчета от TikTok, сравнено с това една черно-бяла страница, сега ще отчита, ще я прочита за 2-3 минути, това следващата. Гледаш едно и също нещо 2-3 минути. Така. И нали сещаш, че твой мозък вече е програмиран тук. И от тук, връщането тук, и страшното с това програмиране е, че ти започваш да функционираш в един свят, който не е реален. И себеусещането ти много добре знаеш, нашето себеусещане е горе-долу малко или много са от мнението на околната света, с който функционираме, с какво се сравняваме. И ти като функционираш в този TikTok свят, нали сещаш къде отиваш? И нали сещаш на един млад човек, който не знае кое е горе-долу, кое е горе, кое е долу, кое е ляво, кое е дясно, това е нещо как му въздейства. Но интересно е какво ще стане. Интересно е дали някой ще може да намери спирачка на това нещо. В момента в училищата в щатите, когато имат голямо междучасие, шума, който децата дигат е 35% по-малка. Аз чувам, че е само 35%. Защото те вече не си викат, не се карат, не се смеят, не плачат. Те са на телефоните си. Прекарват 54-5% по-малко време с други деца да си говорят. Това не може да не е отражение. Има една книга "Неустоими". Чували ли сте на Адам Алтър? На английски? "Неустоими". Че резистабъл, не съм сигурен. Аз на българския четох. Та има доста проучвания за това как социалните мрежи се правят все по-пристрастящи и по-пристрастящи и как буквално се наемат най-добрите поведенчески психолози в света, за да могат да ги направят пристрастящи. И как звука на лайка, примерно във Фейсбук е тестван от 10 000 звука, примерно. Този, който ще провокира най-силен допаминов отговор, този звук е избран. Всичко е оптимизирано до последния детайл, ще имат огромна база данни. И срещу тези най-добри поведенчески психолози, огромни масиви от данни, застават деца, които са примерно 14 годишно дете, да. Ние имахме един workshop в Дубай. На workshop беше CEO-то на TikTok за Азия. И съвсем случайно едната вечер бех седнал до него и си говорихме. И той каза, че това е неврооръжие, това е neuroweapon. И затова Китайската комунистическа партия им казва да променят алгоритмите за Китай, където TikTok функционира по друг начин. И той казва, едно дете няма психологическата сила да го спре това. Аз съм на 1000 години, аз не мога да го спра, да си представям едно дете 14-15 години. Да, той TikTok всъщност показва, бях гледал, че показва различни неща в Китай и в западния свят. Мисля, в западния свят показва доста често някакви дегенерати, докато в Китай постижения, наука. Китай, това, което е много интересно, поне той ми каза, аз не съм видял дали е така, но в зависимост от възрастта, те им определят централно времето, което може да гледа TikTok. И примерно, ако си на 14 години, имаш право, примерно, 10 минути да гледаш.
и на 10-та минута го спират и ти дават една задача от училище. Ако я решиш тази задача за определен период, имаш още 10 минути. След това пак задача е по-сложна. Тоест те имплементират неща от училище, като геймификейшн да могат да използват TikTok. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеята. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното, каквото е съдържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причината YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира, че съдържанието ще достигне до вас, е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам в замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да запишат до студиото. При други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен си заслужават тези хора да бъдат чути и смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите сега? Задължително се абонирайте с камбанка, както ви казах. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може да си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви, обратно към подкаста. Въпросът е, ние нямаме много данни за това, но като какъв човек израства това дете, който е толкова подвластно на социалните мрежи, израснал с тях, родена с телефон в ръката, къпе се дори с телефон. Какъв човек ще стане? Освен такъв, който има дефицит на внимание. Така е, честно не знам. Едно време имаше някакви стойности, които родителите ти проповядваха. След това отидеш в училище. В училище същите стойности ги проповядваха на 90%. След това се срещаш, като станеш тинейджър с твоите приятелчета. Даря, ама те са израснали от същите семейства, защото всички бехме един дол дренки, ходили са в същите училища, защото те училищата са едни и същи. И те имат същите ценности. И т.е. докато станеш на 19-20, когато почнеш да се усещаш на кой свят си, ти вече имаш едни ценности, които са горе-долу едни и същи за всички. Моя баща ми повтаряше като папагал 3 неща. Колкото повече се работиш, по-добър човек станеш. Колкото повече учиш и четеш, света ще стане по-красив. И никога не се отказвай. И на 90% от моите приятелчета около мене, родителите им ги приказвах същите. Учителите в училище ми казвах също. Тоест ние нямахме казуса, кои са ценностите, по които да подкрепим. Какво става сега? Родителите, всеки трети родител е различен. Дори вътре в семейството, майката е различна от бащата. Отидеш в училище. В зависимост от училището, коренно различно. Станеш на 13-14 години, попаднеш в една среда, където има още един огромен фактор, който ти влияе. Социалната медия. И нали се сещаш колко е трудна задачата на едно 13-14-15 годишно дете да оцелее в този свят. И те с това се объркват. Затова започват да говорят за тези глупости, за бърнаут, защото той трябва да взима решение, без да има компаса за взимане на решение. Те стигат 13, 14, 15, 16 години, те нямат те корени, които да им дадат някаква стабилност. Те почват целюшката. И един от ефектите е тези социални разслоения. Едно време имаше горе-долу една прослойка. Всички бехме един дол дренки, малко или много. Сега почва някакви страшни социални разслоения. Да. Се върнем много на минимализма. Какво е вашето мнение за минимализма на идеите? Тоест, да преследваш една идея и да имаш фокус в нея, или по-скоро да... Защото вие движите няколко бизнеса, доколкото знам, имате. Как се справяте с минималистичния мозък да съчетаят всичките тези бизнес активности? Навал Равихан казва, че е по-добре да прочетеш 10 книги 100 пъти, отколкото да прочетеш 1000. Причината да го казва това нещо е, че има 4, 5, 6, 10 принципа, които независимо какво преща влияят там. Това, което според мен е важно и това, което аз се опитвам да направя, да овладеете
няколко основни принципа. Ти ако овладееш 80-20, ако овладееш Theory of Constraints, независимо какво правиш, то влияе. Там ми е насочено усилието по-скоро, отколкото да развивам експертиза в този бизнес и в този. Колкото и бизнес да имаш, колкото и неща да правиш. Основополагащите закони са няколко. Ако ти овладееш тези основополагащи закони, той е като залива, който дига всички лодки. Там трябва да е насочено усилието. И ние в това, което правим с фирмите, ги учим на тези 5 принципа. Първият е 80-20. 20% от твоите усилия дават 80% от резултата. Ти представиш колко е силно това? И затова ние казваме, това, което правиш е по-важно от какво правиш е по-важно от какво правиш. Основният източник на скорост е какво правиш. За да можеш да разбереш дали е правилното нещо, ти трябва да направиш всичките опции и да кажеш, това ще правя. Защо? Защото има най-голямо въздействие. Има няколко такива основополагащи принципа, които според мен, ако ти непрекъснато се опитваш да овладяваш и да усъвършенстваш, те влияят на всичко. Кои са тия принципи? Споменахте 80-20 и Theory of Constraints. 80-20 Theory of Constraints е другото, каквото и да правиш, каквото и да правиш, какъвто и процес да правиш, в каквато и пътека да тръгнеш, има някъде едно гърло на бутилката, което ако ти го отпушиш, процесът тръгва по-добре. Не прави никакво действие преди да нацелиш кое е гърлото на бутилката. И всичките усилия трябва да отидат единствено и само в елиминиране на това гърло. Като го елиминираш, анализирай пак, защото се е появило друго. Това е Theory of Constraints. И ако Илон Маск работи така, всички се чудят защо Илон Маск, той наистина според мен тема ефективност е най-ефективният човек, може би, който живее някъде, може би след Леонардо. И много са изследвали как работи, той работи точно така. Той отива в една от фирмите си и всяка седмица си зададе един прост въпрос. Кое е гърлото на бутилката в Starlink, което ако махна тая седмица, всичко друго ще бъде по-добре. Изчиства си го в главата, има една единствена задача в седмицата. Трябва да премахна това гърло на бутилката. Това е един от принципите. Другият е simplicity, простотата. Ние когато имаме проблем, първото нещо, което е, ще направя и това, и това, и това, и това, и това. Simplicity, простотата обратно. Ще махна това, ще махна това, ще махна това, ще махна това. Тоест, ако само тези два принципа овладееш, 80-20 или Theory of Constraints и упростяването, ти няма как всичко да не се повлияе. Няма как да не стигнеш до минимализма. Но минимализма не значи, ще имам по-малко предмети в стаята. Минимализма значи в този един час ще имам по-малко неща в главата. Едно нещо само. Минимализма не е, че имаш малко мисли в главата. Минимализма е, че във всеки един момент имаш само една. Това е минимализма. И то е една комбинация от яснота, на къде искаш да бъдеш, и умение да ги контролираш всичките други гадове, които непрекъснато идват. Те непрекъснато идват. Ти крадат вниманието. Моля? Да ти крадат вниманието. Да. Другия принцип, който ние учим много фирми по цял свят, ние му казваме brutal honesty. Когато работиш с един човек, умението да му кажеш на прав текст това, което мислиш. Независимо какво мислиш, отношенията ми с Велизара станат по-добри, не по-лоши. Независимо дали Велизар е съгласен, независимо дали е хубаво за Велизар, независимо дали на теб ти хареса. Да мога да дойда при теб и ти кажа, виж кое пече, това мисля. Brutal honesty. Другото нещо е beginner's mind. Независимо какво си правил преди, независимо дали е дал успехи, можеш ли да зачекнеш всичко и започнеш числи с хартия. First principle thinking. Това са няколко такива фундаментални неща, които ако ти развиваш непрекъснато, каквото и да правиш, стани музикант, стани балерина, стани таксиметро шофьор, то ще стане по-добре. Това от една страна. И от другата е personal efficiency, как да се подобряваш ти сам като индивид. Тялото и главата. Тези двете неща, като ги развиваш, няма значение какво правиш. Защото каквото и да правиш, те помагат. Да, със сигурност и от гледна точка и на 80-20 на Theory of Constraints е много хубаво понякога да стъпиш малко назад от бизнеса, от живота си и да го погледнеш от птичи поглед. Ти не можеш да го приложиш, ако не стъпиш назад. Да. Ние му казваме, има едно нещо, което му казваме, поне в нашия занаят му казваме да dance.
Сега правиш тук подкаст и тук си в битката, обаче след това, всеки ден, трябва да дойдеш тук. И ние казваме на CEO-тата, ти ако поне 10-20% от времето не живееш в бъдещето, ти не си добър CEO. Ти трябва да можеш да скъсаш от битката, да видиш голямата картинка. И след това пак в битката, след това пак голямата картинка. Това е the dance. И най-добрите мениджъри в света го правят. И затова Стив Джобс можеше да види 10 години напред и можеше след това да седнеш Джонатан Айв и 3 дни да говори за ъгълчето на телефона. Нали сещаш? Защото виждаш различни картинки. Ти като говориш с мен, виждаш една картинка. Като седнеш обаче, анализираш последните 10 подкаста, които си направил, виждаш друга картинка. То е данс. Това танцуване от едното до друго ти прави картинката пълна. Да, и много хубаво, да си имаш, поне по мое мнение, да имаш време, което да е отделено специално за това. Аз, примерно, неделя обичам да гледам. Ти забрави да си ефективен, ако ти не отделяш съзнателно такова нещо да си изкараш от битката. Забрави да бъдеш ефективен. Едно време, когато имали битки на полетата с войските, къде са стояли командирите? Отгоре. The high ground. Що? Защото виждаш цялата картинка. Ти като си в битката виждаш този, с който се биеш. Като дойдеш тук, виждаш цялата армия. Абсолютно задължително. Това е ключов елемент на ефективността. Да, абсолютно. Как можем да се държим минималисти във всяко едно отношение? В живота, който живеем, който, както вие сами казахте, ни облива с много повече информация от тази, която можем да поемем. Много повече възможности от тия, които можем да поемем. Не знам какъв е... Рецепта? Според мен, ние имаме един инструмент, който определя живота дали е сложен или прост. И този инструмент е мозъка. Обучаването на този инструмент може да изчисти от действителността това, което ти не искаш да бъде там. Обучаването на този инструмент ти дава възможност да филтрираш това, което достига до теб. Тоест, ние имаме един филтър. Качеството на този филтър зависи от това колко внимание си му отделил да го развиваш. Всички функционираме в един и същ свят. И ти, и аз, и Бойко Борисов, и таксиметриев шофьор, и общинарката, всички функционираме в един и същи свят. Има обаче един филтър. И този филтър какво пропуска и какво оставя навън, зависи от теб. И този филтър може да се тренира. И затова ако отидеш в... Това е много екстремен пример, но ако отидеш някакъв манастир в Индия или в някои от ашрамите, няма да видиш някой стресиран монах. Значи аз, може би, най-подреденото място, което съм виждал, което работеше като машина, беше един ашрам до Пуне в Индия, където канеше всяка година по 3 седмици CEO-та от цял свят, правиха ни обучение на Веданта, една индийска философия. Всичко работеше като часовник, без никакво напрежение. Абсолютно перфектно. Тези хора бяха успяли да изчистят от главите си всичко, което не им трябва. Нещо от света го няма. То го има. Те бяха успяли да изчистят всичко, което не им трябва. И ако ме питаш кое е в основата на всичко, ме развие го това. Но те се пак живеят в манастир. Аз съм ги виждал как функционират и в друга среда. Ние го поканихме единия тук. В България? Да. Ние поканихме шефа, не шеф, който е основателя на манастира, който е може би най-добрият специалист по Веданта. 3 човека поканихме в България да изследваме областта мастери. Един, който беше постигнал spiritual мастери, той е индиеца. Един е физически мастер, един човек, който тичаше 1000 км. Един, който беше овладял ума, Едуард Дебоно, един от Малта. Той има 16 шесте, да, кашапки, да, знаме книгата. 3 ги събрахме в една стая, тук в София, ги поканихме да говорим на тема мастери. И ги бехме събрали един след друг, без да се чуят. Първият 1 час, втория 1 час и третия 1 час, но не присъстват. Да. Тоест не знаят какво е казал. Не знаят какво е казал. Да. Накрая завършваме с един същия въпрос. Добре, какво е мастери? И 3 все едно и също изречение. The Conquest of the Mind. Той дето тича 1000 км, той 10 дни тича 1000 км и спи по 10 минути на ден. 51 годишен. Курус, един грък. И го питаме, добре, пич, как го правиш? Как тренираш? Той ви казва, вече не си тренирам тялото. Какво значи не си тренираш тялото? Ми каза, тялото има лимити, обаче мозъка няма.
Единствено, когато се тренираме мозъка. А как тренира мозък? Тренира, когато тялото му казва не, той да казва да. Това е начин. И тримата казаха едно и също. Единственото нещо, което в края на деня си струва да тренираш е мисълта си и мозъка. И ние изключително подценяваме силата, която ние бихме могли да развием, да контролираме собствените си мисли. Правим кратко прекъсване от епизода, за да ти разкажа за едно безплатно обучение, което провеждам. В него ти показвам как да тестваш и валидираш бизнес идеята си онлайн, лесно, бързо и с минимален бюджет. Ако пък нямаш бизнес идея, ще ти покажа как да откриеш такава, като изхождаш на първо място от интересите на клиента. Методологията, която преподаваме, е изключително лесна и е представена в обучението стъпка по стъпка, така че всеки да може да я следва. Тя е доказана от стотици наши ученици, студенти, които са преминали през наши обучения, както и над 10 000 души, които са си купили книгата Мисия онлайн бизнес. Хора от 16 до 70 години прилагат тази методология успешно, за да намерят или валидират бизнес идеята си онлайн. След обучението ще си въоръжен със знания точно какво да направиш, за да откриеш бизнес идеята си или да я тестваш в онлайн среда с минимален бюджет, бързо и лесно. Обучението се провежда наживо в Zoom и е напълно безплатно. В края му ще можеш да ми задаваш въпроси. Записвайки се на линка в описанието към този клип или на velizar.eu, влизаш в листата на чакащите и ще получиш имейл, когато обявим дата за следващото такова обучение. Така че запиши се още сега, за да си гарантираш място. Сега обратно към епизода. А какво мислите за визуализацията в тая връзка? Не знам. Ние използваме един метод, който му казваме Negative Contrasting, което когато планираме, минаваме през 3 стъпки. Примерно, планираме някакъв проект, който е за 6 месеца. Първата стъпка описваме доста детайлно, му казваме The Endgame. Ако успеем, правим пълно описание как би изглеждал крайния резултат. Защо? Когато вървиш към неизвестно, мозъка се обърква. Когато обаче си описал някаква крайна точка в главата си, мозъка се чувства комфортно. Тоест ние му даваме на мозъка комфорта, виж, натам отиваме. Първо. Втора стъпка е, описваме 5-6 стъпки, по които можем да минем и си представяме как минаваме през тях. Това е позитивната част. Тук ще победим тая пътечка. Обаче след това има една негативна. Кои са 5-6 проблема, които най-вероятно ще срещнем? И се опитваме да си ги представим. Не го казваме mental rehearsing. Опитваме да си ги представим в главата тези проблеми и какво бихме направили, като се случат. От нашия опит, ако минеш през тези 3 стъпки, обикновено се намалява с около 20% времето, което проекта, защото ти си го рехърснал, ти си го проиграл това нещо в главата си. Луис Хамилтън, примерно, ние имахме една среща с него в Бахрейн, покрай там една организация, в която съм член, и той казваше, че той преди състезанието, той сяда в колата и започва на ум да прави обиколките с таймер. Той си държи таймер. Почва, свършва и гледа. И докато не нацели обиколката в главата си на 90% от времето, което иска да постигне, не спира да го прави. Тоест, то е предварително проиграване на нещо, което искаш да направиш, дава на мозъка ти усещане, че той е минал по тази пътечка. Това сме го пробвали, за нас много работи, го използваме изключително агресивно. Като казваш визуализация, за мен това е нещо. Да, ако говорим чисто за визуализацията на персонално ниво, примерно да си представиш живота, който искаш да имаш. И примерно да начертаеш някакво бъдеще, което да е така много добре начертано визуално, да го разиграваш в мозъка си. Какво мислите за това? Това, което е интересно, че ако слушаш Андро Хубърман, да. Той казва, че това има негативно въздействие на мотивацията. Защо? Защото според него, колкото повече го повтаряш, ти започваш да живееш вече с идеята, че си го постигнал. Когато почнеш да живееш с идеята, че си го постигнал, мотивацията си спада. Но това е Андро Хубърман, не знам. Да. Аз нямам лично наблюдение. Аз опитвам да се ръководя от една ключова мисъл във Веданта. Перфектното действие е действие заради самото действие. Действие, което е скъсано с крайния резултат. Аз сядам да пиша една статия.
Единственото нещо, с което трябва да ми е обсебен мозъка, аз да дам всичко от себе си следващите 30 минути, да напиша най-хубавата статия, на която съм способен в момента. Какво ще стане с тази статия, не ме интересува. И всеки път, когато мозъка ми отиде да мисли за крайния резултат, аз намалявам качеството на това, което правя. Тоест, перфектното действие е действие, което е скъсано с крайния резултат. Това е състоянието на флоу. Има един унгарец, който е преподавател в Чикагския университет, Михай Чиксенмихали. Той има една книга Флоу. Той говори за това. И това, което е феноменално, ти да влезнеш в състояние на флоу, където мозъкът ти има 5-600% повече продуктивност, ти трябва да изключиш префронтал кортекс. Ти трябва да изключиш мозъкът ти, който отговаря за дългосрочно планиране. Тоест, колкото си по-фокусиран и обсебен, аз съм сигурен, че на теб се е случило. Понякога правиш нещо и така те засмучи, че изгубиш представа за времето. Просто всичко от теб. Това е флоу. За да си е флоу, трябва да скъсаш крайния резултат. Трябва да се фокусираш само върху действието. Ние, бивайки хора, понякога ни е трудно да се откъснем от крайния резултат. Това няма връзка с живота. Защо няма връзка? Единственото, което има връзка, е какво правим. Естествено, че е трудно. Не е лесно със сигурност. Естествено, колкото е по-трудно, толкова повече трябва да го практикуваме. Колкото е по-трудно, толкова повече трябва да го практикуваме. Не само това. Колкото е по-трудно, по-малко хора ще го направят. Колкото по-малко хора ще го направят на тема бизнес, ти ставаш по-конкурентен. Тоест, ако искаш да направиш хубав бизнес, трябва да се влюбиш в трудностите. Със сигурност. Имайки предвид какво големи са рисковете в бизнеса като цяло и риска да не се получи така, както ти искаш. Ако можете да дадете един съвет във връзка с минимализма на млад човек, който е например между 20 и 30 години, какъв би бил този съвет? Мисли на числи с хартия. 15 минути на ден. Ако можеш да си го позволиш, 2 пъти на ден по 15 минути. Ако можеш вечерта преди да си легнеш, да мисли един числи с хартия и си пиши всяка глупост, която ти дойде в главата. Накрая на деня в нашия мозък има един куп неща, ние ми казваме open loops, отворени въпроси. И те продължават да се въртат. Да. Те почват да бъгват. Пиши ги тези глупости на листа. Половин час на ден. Аз ти гарантирам, че твоето самочувствие, че ти можеш да си контролираш мислите, ще се увеличи главоломно. Няма по-хубаво самочувствие от това, че да знаеш, че ти си контролираш мислите. Ако си контролираш мислите, ти контролираш как ще реагираш на света около теб. Ако ти контролираш как ще реагираш на света около теб, ти контролираш всичко. Тогава не даваш възможност света да ти определи как да се чувстваш. Велизар какво ще ми каже или не, аз решавам как да реагирам. Сега ще излезна отвънка, дали ще е кал на улицата или ще е перфектна, аз решавам как да реагирам. Това е силата, която ще даде 15 минути на ден на чист лист хартия. Няма да дам на Бойко Борисов право той да определи как да се чувствам като българин. Мога да реша да дам на Христо Ботев възможност да определи как се чувствам като българин, но аз ще го взема това решение. Не телевизията, не БНТ, не парламента. Аз ще го взема това решение. Благодаря ви за това интервю, господин Попов. Ударете един лайк, тези, които сте гледали до сега, и задължително напишете коментар. Чао!